Здравейте, приятели, и добре дошли в нашия канал. Днес ще ви покажа как много лесно може да си изготвите ориз в тигана. Вече съм нарязала и сложих бекона в тигана да започне да се готви. Добавям нарязан лук и нарязани 3 моркова. Разбърквам и ще оставя да се готвят. След няколко минути пържене, морковите и лука са полуизготвени. Сега ще добавя щипка куркума. Не прекалявам с нея, защото ароматът е доста силен. Когато е повече, не ми харесва. Ще добавя и малко червен пипер. Разбърквам. Слагам ориза, половин купичка, количеството му зависи от това за колко хора готвите. И разбира се, разбърквам хубаво. Той е предварително измит, за да може след това да не се слепва, когато се сготви, а зрънцата да се отделят едно от друго. Така, сега добавям водата. Съотношението вода-ориз е 3 към 1. Сложих една купичка ориз. Сега ще сложа 3 купички вода. Ако имате бульон, може да сложите бульон. Аз в момента нямам, затова просто слагам вода. Така, една купичка съм сложила, остават още 2. И сега хубаво разбърквам. Сол няма да слагам, защото когато готвя с бекон съм забелязала, че той е толкова солен и след това не е необходимо изобщо да добавям сол към ястието. Така че сол няма да слагам, просто ще поръся с малко черен пипер. Разбърквам хубаво и оставям ориза да се сготви. Още малко му трябва на ориза, но все още не е напълно готов. Голяма част от водата вече е поел, но трябва още малко да се сготви. И за свежест накрая добавям мъгданоз. Аз харесвам ориз с аромат на мъгданоз, така че за това ползвам мъгданоз. Вие може да ползвате някаква друга подправка по ваше желание. Така, ще оставя още няколко минути да побри ориза и след това вече ще видите крайния резултат. Котлона вече е изключен, защото ориза се сготви. Вижте го колко вкусно изглежда. И ви гарантирам, че е много добре на вкус. Това е една прекрасна идея за вкусен обяд или вечеря. Пък и видяхте, че се приготвя много лесно и сравнително бързо. Пък и като се има предвид, че е само на котлона, не трябва да се занимавате с пържене, пък след това печене. Заслужава си да опитате тази рецепта. Благодаря ви, приятели, че бяхме заедно и до следващия път. Чао от мен!